Уважаеми приятели, не само терапевтичните технологии, не само културата на здравословния начин на живот, но и обективизиране на резултатите. С този вид диагностика можем да видим как ни действа аспирина, какво се е случило от нашата терапия преди и след, и всичко ясно регламентирано в проценти по органи и системи. И не само като физическо състояние, а и състояние на нашата енергетика, на нашата аура, на нашите чакри, на състоянието на гръбначния стълб. Тъй като ние ще използваме подготовка за диагностика на Андрей, за да го балансираме, защото трябва да се изключат всички останали въздействия, когато се прави диагностика. Ето, готови сме за диагностика, затваряш очите, Андрей, и разказваш на апарата за твоя отит. Готови? Почни. Закрой глаза, Андрюш. Да. Разказвай про... Разказвай сам себе. Но не на голос. Не на голос, просто так. Сам про себе. Организма се сканира в трите отвеждания, горно, средно и долно. Андрюш, красиво. Тук се вижда и състоянието и на гръбначния стълб, на аурата, след малко и на чакрите, ето и всичките чакри. Не случайно, аз след това ще ви обясня, нашите чакри не са нищо друго, те са енергийни центрове, но те са и част от ендокринната ни система. Като се започне от хипофиза, епифиза, щитовидна звезда, сърдечна зона, след това вие ще видите панкреатична и бъбречна полова зона и земната чакра. Тук ще можем да сравним... Може да спросите? Можна. А що вот правим уронаги за название на тествания препарата? Т.е. здесь вводим какой-то препарат, если человек принимает какие-то препараты? Да. Название тестируем препарат, да. Если мы тестируем препарат, мы там запишем его название и тестируем. И потом посмотрим как отражается применение препарата для его органа и системы. Положительно или отрицательно, или без изменения. Если препарат ему не влияет, ему не надо его принимать. Понятно? Понятно, что понятно. Хорошо, сделаем дальше. Сега, диагностика да свърши, гледаме органи и системи, уважаеми приятели. Какво се случва тук? Обяснявам. Зеленото е норма, минус 20% е хипофункция, значи синьото е хипофункция, червеното е хиперфункция. Многото синьо е дегенерация, многото червено е възпалителен процес. Когато минус плюс е до 20% е в физиологични норми, когато е от 20 до 60% е пред патология, минус или плюс, но 60% нататък е патология. Тук имаме в физиологичните граници състояние на мозъчно кръвообращение, венозна система, артериална система на сърцето. Тук показателите за моментно състояние не достигат 5, това значи, че е добро състоянието, а прогнозата е в добри граници също. Състояние на бронхите и на белите дробове и трахеята е в рамките на нормата. Състоянието на черния дроб е в норма. Добре се преработва алкохола. Той може да се отвори очите. Андрей, отвори си очите. Открой глаза. Открой глаза и смотри, пожалуйста. Цялата храносмилателна система, хранопровода е минус 39, но все още не е патология. В нормални граници приема се за норма. След като обясним органите и системите, състоянието на нашия стълб, чакри, диаграма и цялата динамика на органите и системите, тогава ще покажем и патогенна флора. Красна е плохо, да? Не, красна. Абисно. Красна до 20%. До 20%, да. И синия до 20%. Ето функционална норма. Более 20% до 60%. Ето предпатология. В красно направление или в синие направление. То есть 60% это уже полная дестабилизация, да? Правильно? Нет. Да. Потом разберемся.
всичко е написано, все написано на руски. Да, в този дигитален визуал. Диагностика, за, диагностика мултиезична е една на 10 езиков, но ето българско и руски език, она не переведе на полностью на български език. Понятно. Но вы смотрели все, все... Только полностью кишечник. Да, да, немножко. Простата 33%, простата идет ухудшение. Простата идет ухудшение, да. Надо посмотреть, посмотрим, какие микроорганизмы. Да. Яйчики в норму. Давайте дальше. Это эндокринная система, эндокрин. Хипоталамус, аз казвам больше, това е гормон разпределител. Нали, се разпределяет всички ендокринни, там, нервни и така нататък процеси. Хиповизата е в норма, щитовидната жлеза е в норма, надбъбрека, ендокринна система е добре. Окей, продължаваме напред. Имунната система. Лимфната система може да се подпомогне, тя се затруднява, тя има токсичен товар. Минус 40, това е предпатология. Не е... Да, даже и прогнозата е към влушаване. Така. Иначе останалите части на лимфната система, сливици, далака е в норма. Продължаваме напред. Така, органите на зрението, фронталните синуси, да, един от тях е, там има някакъв възпалителен процес. Известни соответствия. Что не соответствие? У него установлен диагноз, у него потеря слуха, а здесь это не отразилось. Потеря слуха не пишется здесь. Частичная потеря слуха. Да, на какое ухо? 30 лет проработал аэродром, поэтому он плохо слышит. А здесь это не отразилось. Подождите немножко, не спешите, мы покажем вам все. Да, доктор. Здесь информация для всех. А потом 11 листочек для вас, а мы и ним покажем тоже, чтобы вы увидели. Ясно? Да. Хорошо. Да. Сустав там можно судиться до воспалительные процессы ноги. Давайте дальше. От чего зависит функция... Говоря и на русский, но ще ми извините, чтобы трябва да превключи на немски. Да. От какво зависи нашето състояние? От състоянието на гръбначния стълб, от иннервацията на всички органи и системи. Защото понякога лекуваме органа, а иннервацията не е добра за съответния орган и се чудим какво става. Тук, както виждате, в зелено е норма, синото е хипофункция, но хипофункция в нормални граници. Аз не виждам големи проценти. Ето това е C3. Да, свързано с зрението. Така, C4. Така, добре. Продължаваме надолу да видим тук като хиперфункция 26% с стомашно-чревния тракт и L5 с опорно-двигателния апарат. Ти имаш ли, Андрей, проблеми с спиной и... Нет, да? Били. Да, но ни показано и там. Ясно и точно. И с процентом. Да. Чакай, каква е енергетика у тебя? Но аз мисля, че чакрите са добри. Те са отварящи се чакри. Добре, добре, духовен човек. Как определите за тези? Я вам покажу. Да. Когда 5 кругов, они открыты. Да. Откроющиеся, это 7-я чакра, 5-я чакра, 3-я и 2-я, они открывающиеся. Но не откроете и нас полностью. Да. А других немножко ниже уровня, немножко. Потому что он живет в Болгарии, у него нет земли, где он, босс, может ходить. Да, это да. Человек земли, да, земля, земли, да. Это энергетика, но она связана со все. Это мать земли, она у него в недостаток. Это духовность почти достаточно. Да. Да. Разобрались? Очень добро. Да, да, да. Разобрались? Да, хорошо. Давайте дальше, друзья. Състоянието на аурата. Състоянието на аурата, тя има няколко слоя. Те са свързани с слоевете на чакрите също. Имайте предвид, там където е червено, там текат минимални възпалителни процеси. Ето плюс 5. Когато е поразена, имайте предвид това, което вие виждахте, първият цвят
Това е земната част на аурата. И после все по-духовна и по-духовна, до седма чакра, до синьо и светло-синьо и така нататък. Ясен ли съм? Добре. За да не се пускаме много подробности, защото сигурно много ще ви стане. Много ще ви стане, но ето всяка зона отговаря за състоянието на организма, на аурата. Затова казахме, че ние сме триединство, както в религията. Отца и Сина и Света Духа. Така и при нас. Така е при нас. Психика, емоции, тяло и енергетика. Сега, и една цялостна диаграма. Така, ето нашия лекар и той ще види тук. Зеленото е около норма. Значи всичко е в, така, можем да приемем с леки отклонения от нормата. Ясно, продължаваме напред. Сега да видим един отчет, щом сме тръгнали да го разкриваме. Май, разкроем им в пълна стил. Съгласен, Андрей? Да. Да, да, той там, потому что... Да, може би ти се ти една благода, да в общем-то и с пациенти хуже. Така. Ти се да ли... Добре. И сега набързо трябва да отворим органи и системи. И сега остана съвсем малко да ви покажа. И сме почти към края на презентацията за диагностиката. Даже и по според зодиакалния знак има и препоръки, има и препоръки за хранене, това, което е добро за вас, това, което не е добро за вас. Ето сега ще се случи. Ето, ето го, това е. Той, когато има проектор, той е тук долу, ето. А, ето сега. Добре, прекрасно. Прекрасно. Резултатът е на Андрей. Това е легендата, за която да видите какво се случва, кое е плюс, кое е минус. На всеки пациент излиза. Състоянието на всяка отделна система в проценти. Къде можем да работим? По отношение на имунната система, по отношение на ставите, порно-двигателния апарат. Повишена киселинност на клетките. Какво ще рече? Среда за патогенна микрофлора. Сега ще видите. Повишена киселинност. Ето. Ето. Но пантомо, видите, все, я вам даю. Я вам даю. Повишена киселинност, да. Повишена възприемчивост към биопатогенни фактори. Повишен тонус на парасимпатовия отдел. Тоест хем е кисел, хем е релаксиран. Не е симпатико-тоничен, но е по-парасимпатико-тоничен. Валентина е темпераментната, Андрей е тихичък, тихичък. Вярно ли? Признавайте си без мое. Да. Признавайте. Слънце и да. Земля. Така. Слънце и земля. Така. Изтощение в това степен на нервната система няма алергичен фон. Давайте напред, уважаеми господа. Какво се случва тук? За какво говорим? Стрептококи 92, микози 92. Това, което е от 90 нагоре, остър процес. Разбира се, разбира се. Ето ти ушите. Сега ще видиш още нещо за ушите. Ама ли свещан? И канал ме фон. Бъдеш проекен, върумних. Също ми е безсъщен. Я клад. Я клад, загих тия. Венди бактериен от микозен, юба нойцик процент зинт. Да сме дойте да си сакунт. Аз ми е фаханец. От венди заемовия зипцик, цу 40% да си схрониш. От венди аз унта 40% уда унта за 20% из да си шон информацион, уда имун систем, хато да контроле алес. Я? Да, айнфаштад, я спиш до айнфаштад. И тук вече са написани вероятните диагнози. Какво се случва, това ще го прочетем допълнително, сега няма да го прочетем. Но мога да го прочета. Да. Трихоцефалия, скаридози, отслабени защитни функции. Лимфо, така. Нарушение на така. Да, нарушение в всасяне на кишечника, да, нарушаването на обмяната на веществата. Дисбактериоз на кишечника. Защо има дефицити? Сега ще ви обясня, защо има дефицити на витамини и микроелементи? Защото тия сладури ги едат също. И те ги едат. Не сме само ние, в нас живеят и други. Представете, че ние сме една вселена, а планети са в нас вътре. Така. Дефицит до витамина група В, хлоргит. Дискризиния на звучния.
така, жлъчните пути, така, така, дефицит на витамина, дефицит на П. Психосоматични проблеми, нерационално питание, нерационално питание ти гашени, ензимодефицитни ентеропатии, грипкавия ти гашени, дефицит мангия, парадонтоз, как са зъби, как зубари? Хорошо? Нормально? Отлично. Точно остава с нормален. Это значи, что не так. Предлагаю каждый раз мне... Артрит, артроз. Хипофункция на почни, грибкеви заболевания, хронически хипертрофический ринит, дефицит натрия, дефицит калия, инсулин слишком мало. Это мой мужчина. Така, дисперсия. Давайте дальше. Let's go. Let's go. Окей. Как ты делаешь? Наузи кюн зин айли систем чузан. Боже. Аурата, съответно с всички органи и системи в хипо- и хиперфункция. Ето състоянието на чакрите при него. Какво значи? Открита чакра с 1, 2, 3, 4, 5 кръга. Неговите са разкриващи се. Още малко. Но хайн бисе. Я вас на хайн бисе. Не съм лесно. Тук аз слезе. Тук аз слезе. Что он должен делать? Он должен заниматься своим здоровьем, восстанавливать органы и системы. Правильно. Да, да. Правильно. И тогда энергетика будет лучше. Хорошо. И состояние чакры лучше, конечно. Это все связано, как я сказал. Давайте дальше. Фасастические органы и системы от хипо до хиперфункция наредени, 47 на броя. Ясен съм, нали? Продължаваме напред да не се бавим. Състоянието на гръбначния стълб в проценти. Хипо-хиперфункция норма. Пак съм ясен. Като диаграма състоянието на всички органи и системи във вид на диаграма. Сивичкото е нормата, а стълбчето са състоянието на всеки орган, на всеки орган по-отделно. Зеленичкото е норма, жълтото вече излиза като хиперфункция. А тъмносиничкото е хипофункция. Не достига нормата. Така. Няма да чета това. Ще го четете вие вкъщи. Това е на хартиен носител, излиза ли всичко? Моля? На хартиен носител. Това е на хартиен носител, 11 страници. Препоръки за хранене. Бълтъци. Да, риба, месо. Бобови, плодове, зеленчуци и кое не би трябвало. Когда вы смотришь на это, такое впечатление, что человек вышел с концлагеря и он должен учиться где-то падать. Нет, прекрасный, он, здоровый муж, он, никакие нет, проблемы с моим простатитом. Ну, по крайней мере, я бы это где-то как-то ощущала. Не могу я как-то в это поверить, пока девочка очень трудно мне представить. Такого впечатления, что там другой какой-то человек. У него чаша не полная. Я тебе скажу на русский, когда придет гром, християни начинают креститься, а некоторые християни и от гром они умрут. Что мы говорим? Наша голова на плечо, чтобы мы думаем, не получится. Вы решили ваш проблем с антибиотиком? Решили, не решили. Давайте дальше. И если... Да, с антибиотиками. Да, и если... Аз така казвам на пациентите. Ходете където ходите, не ми трябвате. Но като дойдете при мене, слушайте да работим заедно. Иначе аз съм ни при чом, както се говори на руски. Да. Да. Ето не значи... Това не значи, че... Патон, извинявам се. А той готов, мой друг, той готов. Този апарат, как се казва, не беше изписан от там, аз съм за първи път с тези апарати. Не го показвам. Не го показвам. Няма да кажа, защото се записва. На ваше ви кажа. Добре. И това е всъщност според неговия зодиакален знак, начин на хранене. Може да спираш от нея. Благодаря.